Здравейте! Пак сме на обект. Миналата седмица стана една авария тук с снимачната техника, свърши паметта на картата и не можах всичко да запиша. Днеска съм тук на друго място. Тук работих миналата година, докато имаше вода, ама пресъхна после. И сега ще използвам случая да си го довърша. Има къде да се взема още. Тук съм сега на отдолу стария нанос. Това е старо корито. От сутринта 2 часа и повече, сигурно 3 часа, само го чиста 15 см дебел наноса, не мога да стигне до скалата. Олегнал, стар, жилов, много трудно се работи. Много трудно и се намират така добри концентрации тук, специално на тая ръка в старите наноси. Тук златото дошло по друго време, по-късно. Основно седиментите тук са гнайс. Води се променени гнайс с кварцови жили в тех, но на места има и излизат и кварцпиритни жили. Захранва от различни места, много смесено злато, зърнесто, плоско, пластинчато, бито злато влачено, още по-сплескано и всичко зависи от къде е захранване. И така са долу участъците. И нагоре има едни разломи големи, едно свлачище, там се още действащ разлом, но няма вода вече, не тече, нищо не мога да слага надолу. Там пак има още един друг, също голям разлом. От много места захранва, включително не само склоново, има си и русло. Ще пусна малко тук, ще поработя с инжектора, да отвърля малко отгоре материала, да стане вече да се вижда хубаво скалата. Сега съм поизчистил. После ще пусна така и колитото да се види долу-долу как работи инжектора. С малък инжектор съм цол и половина, цолова помпа, няма пътища още, всичко е сняг и се носи пеша. Тук е по-добре за 2 цела помпа, но тежка помпа не мога да носи. И така за сега ще пусна малко да поработим, после може и някой тест да направя. Да видим как ще тръгнат нещата и какъв проблем с снимачната техника сега ще създадем още. Има злато в стария нанос. Не е много за преяждане, но пак така за занимавка става. Обикновено на стари места не взимам проби, ама ето тук. Не знам дали ще се види нещо. Не е замръзнало още. Това от една лопата, която съм накъртил 2-3 минути да извадя то запечено всичко. Не знам дали се вижда. Долу-долу. Има 10 златинки. И ще видим колко ще се бъде. Даже може да пуснем и на по-близък план. Сега се уча още с тия снимачни истории. Трудно ми е да нещо
Пак има нещо на действие, както трябва. Ще видим. Днеска е по-студено, минус 5 градуса беше студено. Превръзват дръжките на кухня, пърпата, пърпалеца, кухнито работим по това време. Трябва да се начеше пластика. Тук си е оформено коритото, изрязано е в скалата от бряг до бряг, така че се работи наред всичко. Сега ще обърнем малко тук и коритото да се види какво става в него. Нещо близък, далечен план, за да не работи системата. Що така? Еми колкото се вижда толкова. Само ред да го удава, само това не съм правил на апарата. Тук от време на време излиза силен вятър. На статив съм сложил, така че днеска и това може да се случи.
Сега ще покажем там горе-долу като за начало какво е било дъното. Не знам какво ще се види. И после ще снимам и до вечера, преди да си тръгне, да видим какво този се вижда. Одеве имаше малко слънце тук. Беше по-добре, ама сега вече облачно. Не се вижда много, колкото може. Ето, горе-долу тук почва да се оформя вече до инжектора. Скалата почва да се оформя. Ще видим, може да излезе някакво малко пракче. И после е така нагоре, горе-долу, около 3 метра. Разстояние трябва да се изработи от бряг до бряг, до подложка. И ще видим какво ще покажа. Сега ще спра. По-нататък е пак